Най-накрая да видите и другата ми котка. Какво става, пиле? Здравейте, хора! Здравейте и добре дошли отново в моят канал. Аз съм Виктория и ми е много приятно, че сте тук. Тази вечер или тази сутрин или този ден просто. Само не бутай, моля те. В днешното видео ще ви покажа някои неща. Козметика, която си купих от Shein. Тя дойде преди около 10 дена, но чак сега намирам време да ви покажа какво съм си взела. Някои неща, които ще ви покажа днес, в момента са на мен и ги нося, така че ще ви покажа как стоят. Други все още не съм пробвала, но нямам търпение да пробвам. И така. И също си взех още някакви нови неща, които смятам също да ги покажа на вас в това видео. С това нека започваме. Първото нещо, с което мисля да започна, е ето този молив за вежди, с който съм в момента. По принцип от предните видеа ви бях показвала и ви бях казвала, че вече от много време аз ползвам само един молив и това е моливът на NYX. Но този молив понякога не мога да го намеря или пък трябва да си го поръчвам и понякога не ми се поръчват неща, защото винаги когато тръгна да поръчвам нещо, то никога не остава само едно. След него идват и още неща, и още неща, и още неща и предпочитам продуктите, които ползвам да са ми по-лесно достъпни, за да мога просто да отида да си купя съответния продукт, от който имам нужда. Но, за съжаление, с моливът на NYX не се случва така. Не, че този сега, като съм си го поръчала и ще мога винаги да ми е достъпен, даже ще ми дойде след 2 седмици, но както и да е, просто реших да го пробвам. В момента съм с него, можете да видите. Той е на марката SheGlam. Аз ви бях споменала, че съм си поръчвала някои неща и съм много доволна. Също това, което ми направи впечатление, че продуктът е cruelty free, което е много важно. Това е опаковката. Това е моливът. Всъщност моливът се състои от две части. Единият е такъв автоматичен молив, който аз днес не съм пробвала все още, защото си сложих от другия, тъй като ми е по-лесно и съм свикнала от моливът на NYX, нали, самия молив да е с писец. И честно да ви кажа, за парите си струва. Естествено, моливът на NYX е доста по-прецизен, доста по-добре ми прави веждите, но смея да твърдя, че и този не е лош и доста добре се справя, почти не оставя пропуснати места. Просто е една идея по-непрецизен, така да го кажа, но съм много доволна. Доволна съм от него и със сигурност ще си го ползвам. Така че този молив препоръчвам. И другото, което се изкефих, е, че ето това е цветът на молива, че успях да си оцеля пак моят цвят и горе-долу е като този на NYX. Такъв тип цвят, който на мен ми отива и с който съм в момента. Така че да, определено препоръчвам. Второто нещо, което си поръчах, е пак на SheGlam и с което съм отново. Това е молив за устни, който е в ето този цвят So Dense. Както виждате. Ето това представлява моливът. Той също е автоматичен. Цветът е ето такъв. Леко червене, не е толкова в розовата гама. Мислех, че е по-розов, но се оказа не точно така. Но моливът много ми харесва. Вече от доста часове съм с него и с червилото, което след малко ще ви покажа. И си стои, даже ядох,
Между другото, забравих да ви кажа, ядох таратор с много чесън и сигурно в момента, въпреки че имам дъвка, но добре, че през видеото не може да усетите миризмата на чесън, защото сигурно няма да ви е много приятно. По принцип аз не съм много фен на чесъна, но отскоро почнах да ям повечко, тъй като знам колко е полезен. Както и да е, това беше лирическо отклонение, но да продължим. Моливът също е cruelty free. Както ви споменах, това е много важно. И да, препоръчвам. Може би трябваше да си взема друг цвят, но и този става. Лесно се нанася, не е много химически, но пък и не се трие много лесно, което е добре. Ето както виждате, с няколко по-силни триенета може да се махне. Другия продукт, с който съм в момента, другото нещо, което ще ви покажа, е ето този гланц за устни, пак е на Shiglam и те имат много интересни поредици. Тази в случая е от поредицата на Rick and Morty, между другото много се кефя аз на Rick and Morty. Пишете в коментарите, ако и вие сте фенове на Rick and Morty. Имат различни гланцове на всичките персонажи и герои, но този на мен най-много ми допадна. Има и още един, мисля, че е на Морти, който трябва да погледна, но го нямаше и всъщност аз него исках да си взема, но да, тогава беше свършил и може би сега ще погледна, ако го има, бих си го взела, защото съм много впечатлена. Първо, опаковката е много яка, много добре се е направили, пак е cruelty free, както виждате. В случая това е Бет. Ще ви покажа и цветът. Както казах, в момента съм с него и с този молив. По принцип не си манчват много, може би за този гланц бих избрала друг молив, но пак не е лошо. Ето това представлява цвета. И, както ви казах, като вие шайни неща. Много яко сте го направили, просто мирише на захарен памук, не знам защо така ми мирише. Ето това е самият гланц. И много ми харесват блестящите частици, че са доста забележими и не се трият лесно. Мислех, че е по-тъмен, честно казано, че ще стои по-тъмно на устните, но не стои по-тъмно, стои си точно като гланц и може би всъщност бих го използвала само него, без абсолютно никакъв молив за устни, но и с молив за устни пак седи добре, не е твърде наситено, общо взето може да се ползва като за ежедневен. Да, тези гланцове от серията много ме кефят, ще си взема и другия със сигурност на Морти, мисля, че беше, да го пробвам и него. Както ви казах, аз съм обсебена от гланцове и смятам, че много са се постарали. И също самия гланц не е толкова скъп, мисля, че 7-8 лева ми излезна там с отстъпките на Shein, които правят вътре. Също е много готина опаковката, както виждате. Ето по Мортито. Това е Рик ли? Така че и това препоръчвам. Общо взето, между другото, за сега почти нямам мис продукт от тази китайска козметика и тази марка Shiglam. Наистина много съм впечатлена от всичките неща. Сега ще ви покажа нещо, което всъщност още не съм пробвала. Но пак ми направи впечатление. По принцип аз никога не съм пробвала такъв тип продукти. Това е сетинг спрей. Честно така, никога през живота си не съм ползвала сетинг спрей, тъй като не ми се е налагало толкова дълго време козметиката да седи на лицето ми. Но, тъй като времената се промениха, things change and your girl needs to be in a perfect shape always, реших все пак, че ще си купя едно такова, да си имам за всеки случай, защото знае ли се, не се ли знае. Пише, че ластва 16 часа. Още не съм го пробвала, както ви казах. Все още не ми се е налагало да ми седи толкова дълго време козметиката. Не знам на какво мирише, може би трябва да пръсна да видя. Нищо не усетих.
Не е лошо, не мирише гадно. Не бих казал, че има много силна миризма. Видяхте колко добре пръска. Смятам, че едно-две пръскания ще са напълно достатъчно да ви запази грима. Нямам търпение да го пробвам и да ви кажа какво мисля за този продукт. Но, съдейки по другите продукти, смятам, че и този ще е топ. Така че, когато ми се наложи. Другото нещо, с което съм също така, пак е на шеглам, разбира се, на какво друго да е. Cruelty Free Always. Ще ви го отворя и него. Между другото, днес за първи път го ползвам и отново съм много впечатлена. Първо, много ми харесва цветът, който съм си избрала. Идеален е отдолу за под очите и тук в тази зона. Също това си е консилър, коректор. Ето, както виждате, вече съм го ползвала. Така, с пръст естествено, то с какво друго. Четки нямаме. Ето, това е цвета, това е текстурата. Харесва ми, защото е доста покривен. Но ако имате много суха кожа, може би добре да я хидратирате преди да го използвате, защото текстурата е доста наситена. Има опасност да се наслои твърде много и да не стои добре, затова по-малки количества и по-хидратирана кожа, когато се нанася това нещо. Отново препоръчвам, много ми харесва. Просто аз не знам, наистина нямат нищо, никакъв мис. И до тук приключваме с косметиката. Общо взето това си поръчах от там. Не, чакайте, имам още нещо, ама то не знам също. Така, поръчах си тази очна линия, лепяща, която много бързате и не трябва да имате очна линия да изглеждате добре. Вече съм пробвала една и наистина съм впечатлена. Ето това представлява. Пробвах един път, много добре стои. Единственото нещо, което не беше много комфортно, е, че като си го сложиш на очите, ако не го сложиш много правилно, както аз може би не направих, свикнеш, ще отнема много време, защото нали усещаш, че има нещо, което не е твое. Това е единствения проблем, но всичко друго е много добре стои. Изобщо не си личи, че е залепено, много бързо се слага. Трае много дълго, бях почти целият ден с това, без да ми падне, без нещо да се случи и съм много впечатлена от тези. Даже ги гледам, че ги има не само в черно, с брокат. Между другото, това също много ми харесва, както ви казах, блинк, че нали, има брокат по очната линия. Видях, че има и друг тип черна, с горе примерно с някакъв друг цвят. Мисля да се взема с сребърно, също да пробвам как ще е, защото аз никога няма да се направя толкова перфектна очна линия. И като сме тръгнали да говорим за очна линия, ако сте ми гледали предните видеа, бях ви показала една очна линия на Golden Rose, която си взех и която се оказа всъщност, че е цвят лилаво и всъщност е от серията там на едно червило, което също ви показвах и в момента съм с нея, защото не я бях носила, не я бях пробвала все още и исках да я пробвам за това видео, за да ви кажа какво мисля за нея. Много е зле, не си я купувайте. Първо, не знам дали се вижда, да, вижда се. Много трудно се слага. Аз съм се свикнала още ми линия там на NYX да е с писец пак. Тези, които не са писец, аз не мога да си ги слагам, много ми е трудно. Общо взето омазвам се. Другото, както виждате, страшно много се наслоява продукт след това като изсъхне. Да, бързо изсъхва, не се размазва в момента на слагане, обаче когато изсъхне и се напуква и стои много грозно, все едно не си мил очите от 100 години. Така че изобщо не препоръчвам. Най-вероятно тази спирала, тази очна линия най-вероятно няма да я ползвам повече или ще я ползвам не знам я за какво. Слабо, не струва толкова скъпо, но и пак дори тези пари не се заслужават, защото просто изобщо не ми върши никаква работа. Така че не си я купувайте. И сега още едно отклонение да ви покажа какво си взех. В принцип исках само за Shein. Между другото, поръчах си още две неща от Shein. Пак такъв тип като очната линия. Такива лунички, които се лепят, нали? И все едно имаш лунички. И си взех още едни такива
звезди, които се слагат, нали, когато имаш примерно някаква пъпка на нея и нали, има някакви масла там, нали, които ти лекуват мястото, на което е излезна пъпката. Както и да е, двете неща изчезнаха безследно. Значи видях ги за последно, когато отварях пакета и след това изчезнаха. Значи преди да изхвърля всичко, проверих дали не е вътре. Нямаше ги и не мога да ги намеря, не мога да разбера. По принцип ми изчезват някакви неща. В повечето случаи котките са виновни, защото те ги крият някъде и ги оставят. Но тези две неща обърнах цялата къща да ги търся, защото точно тогава ми беше излезла една пъпка. И просто исках, нали, да си го сложа това, да го пробвам, да видя как ще ми повлияе, нали. Хора, сигурно 2 часа съм го търсила и не успях да ги намеря. И днеска реших, че ще си сложа лунички. И се сетих, че аз и това за луничките, нали, където се лепи, не съм го виждала. И пак си викам, добре, къде съм го сложила? И търсих и пак не успях да ги намеря. И няма, за съжаление, да мога да ви ги покажа, но следващата ми поръчка със сигурност пак ще поръчам, защото те изчезнаха, пък аз още не съм ги пробвала и по принцип не обичам много така, но това е положението. Така, сега, като ходих в Лили там преди някакво време, имаше в това Лили, нали, в което ходя в молът, има много продукти на NYX. И това, което си взех са е тези две глитър неща. Това са брокат за очи и за тяло, общо взето. И в момента, между другото, съм с едното. Не знам дали си личи. Мисля, че леко си личи. Бяха намалени, иначе нямаше да ги взема, защото аз в принцип имам едно отпреди. И доста е наситено и на очите много трудно се слага. В смисъл, много лесно се слага, обаче не се разнася добре, така да го кажа. Не се разнася добре, но много съм изслагала просто тези светещи неща. Не знам, може да ги ползвам за тяло, също мога. Е така, примерно тук. Въпреки че аз имам едно за тяло пак, което съм го поръчвала от Shein, което е уникално, хора. Просто трябва да ви го покажа. Може би сега да ви го покажа, чакайте малко. Почнали с продукти от Shein, това в принцип съм го купувала лятото, но ще ви го покажа и него. Това е уникално, просто толкова много му скефя. Това за лятото е много готино. Значи това е пак такъв брокат. Вижте какви са частиците вътре, не знам дали се вижда много. И пак се слага тук на деколтето, на ръцете, където обичате, нали, да ви блести. Сега няма си слагам, защото или пък ще си сложа, айде. Ето това представлява. Искам само да... Не мога. Това ми е толкова любимо. Буквално най-якото нещо за лятото. Така, както ви казах, имам слабост към светещи, блестящи неща. Имам вече твърде много. Трябва да спра да ги купувам. Искам само да видите. Значи, погледнете ми ръката. Така, сега размазвам. И всъщност якото е, че има сърчица. Сърчица и звездички. Освен, че, нали, има... Ето. Освен, че има брокат, има и сърчица и звездички. И просто лятото е уникално. Много яко стои. В смисъл, определено вкарва така ефект. Ето, можете да видите. Вкарва ефект на тоалета. Много е яко, примерно, за парти. Абе, още взето за лятото, така, ако искате да блестите, както аз обичам. Та това също го препоръчвам. Много е добро. Ще си го ползвам това лято с кеф. Бях забравила за него, защото е сега зима и не се ползва такива неща. И другото, последно нещо от Shein, което си взех, то не е грим. Това са витамин Е серумчета за лице, които вече съм пробвала доста дни, мога да кажа. И съм пак изключително очарована. Първо, че струват 4 лева. Между другото, за 4 лева не съм очаквала особено много. Ето това представлява кутията. Така.
И ето това са серумчетата. Нямат почти никакъв мирис, много слаб мирис. И общо взето приличат на олио. Нали? Точно витамин е такова течно. И много добре ми повлияват на кожата. Вечер, примерно, като си изчистя грима, като си измия лицето и си слагам от него. И много ми харесва. Много съм впечатлена. Хидратира много кожата. Много приятно, нали? Един съвсем лек мирис има. Смятам, че определено ми прави кожата да изглежда много по-добре. И последното нещо, което ще ви покажа, което вече не е от Shein, ми просто нова покупка, която съм си взела, е ето това олио на диемската марка Балея. Балея, да, мисля, че така се произнася, не знам. С 91% натурални продукти. Мирише на роза. И това какво? Това джойнт ли е, бе? Да. Мисля, че е точно това, което си мислите. Това не го бях забелязала. И това олио също може да се ползва за... Много приятно мирише. Чакайте да видим каква му е текстурата. Само да не е много мазно. 1, 2, 3. Между другото не е много мазно, което е хубаво. Да, мазничко е, ама... Много приятно мирише. Между другото мирише на роза, обаче не е то наситения аромат на роза, ами определено си личи, че има нещо зелено. Не знам дали е точно това, което си помислих, че е. Но е много яко. Това нещо става и за лице, става и за тяло. Аз по принцип съм го взела за тяло. И ми хареса това, че е с натурални, почти 91% натурални съставки. Което, ако сте гледали клипът за Растик вещицата, искам да ви кажа, че много се зарибих по натурални неща, натурални продукти и сега гледам повечето неща, които си взимам, с изключение на козметиката, защото с нея нямам нерви да гледам кое е натурално и кое не е. Но такива неща, нали, които са за лице, за тяло и така нататък, гледам да са... Да, много е приятно. Малко е мазно, мазах се с всякакви неща, ама какво да се прави сега? Жертвам се за видеото, вижте колко яко блинк-блинква. Да, хора, това са последните неща, които съм си взела. Надявам се, че ви харесват. Препоръчвам ви ги с дверце на Шикла марката. Просто каквото си харесате, взимайте. Защото наистина са им хубави продуктите. Между другото, искам също нещо да добавя. Аз в принцип имам много чувствителна кожа. Навсякъде, на тяло, на лице, на всичко. И повярвайте ми, ако нещо не беше както трябва, лицето ми и тялото ми веднага щяха да реагират просто. Но за сега, слава богу, не съм изпитвала абсолютно никакъв дискомфорт от нито един продукт, който съм ползвала техен. Така че ги препоръчвам смело. И така, надявам се, че това видео ви е харесало. Ако искате да продължавам да правя още такива видеа, моля да харесате, да се абонирате за каналът ми, да коментирате отдолу, ако искате нещо да ми кажете или да попитате, или каквото и да е, няма значение. Всяко едно нещо, всеки един коментар, всеки един палец нагоре, всяко едно абониране ми помага страшно много. И така, да, хора, радвам се, че бяхте с мен днес. Пожелавам ви един прекрасен ден или вечер, или там, когато гледате. И ще се видим в следващото видео. Чао!